Здравейте, аз съм Насио, това е Black Station TV History. Дойде ред да разкажем историята на една велика хип-хоп група, а именно Public Enemy. За всяка група имаме и специални класации с любопитни факти, които са достъпни само за хората, които ни подкрепят в Patreon. Освен различните привилегии там, може да получите и Black Station монетата, за която имаме повече информация долу в описанието. За първите няколко наши патрона, партньорите ни от ателие за татуировки Палитра ще подарят по една рекламна тениска, а скоро ще организираме и томболи за различни бонус награди. Ако нямате възможност да станете наши патрони, а видеята са ви интересни, просто се абонирайте за нашия канал. Public Enemy е американска хип-хоп група, създадена от Chuck D и Flavor Flav в Лонг Айланд, Ню Йорк през 1985-та. Групата привлича внимание към музиката си с тежко политическо послание, заедно с силна критика към медиите в Съединените щати, като много от творбите им също се въртят около разочарованията и притесненията на афроамериканската общност. Дебютният албум на Public Enemy, Yo Bum Rush The Show, е издаден през 1987 с признание на критиците, а вторият им албум It Takes a Nation of Millions to Hold Us Back през 1988 е първият хип-хоп албум в класацията на песен Chop на The Village Voice. Следващите им три албума също са добре прияти от музикалните критици. Public Enemy претърпяват промени в състава си през годините, като Chuck D и Flavor Flav са единствените постоянни членове. Един от основателите, професор Гриф, напуска през 1989-та, но се присъединява отново през 1998, въпреки че няколко години по-късно се разделя с групата отново. DJ Ward също се присъединява към Public Enemy през 1998 като заместник на оригиналния им DJ Terminator X. През 2020 е обявено, че Flavor Flav е уволнен от групата. Има и версия, че уволнението му по-късно е разкрито като рекламен трик, наречен първоаприлска шега. Public Enemy без Flavor Flav също имат участие и записват музика под името Public Enemy Radio със състав Chuck D, Jahi, DJ Ward и S1Ws. Първите 4 албума на групата в края на 80-те и началото на 90-те са сертифицирани или с злато, или с платина. Известен критик по това време ги нарича най-влиятелната и радикална група на своето време. Те са въведени в залата на славата на рок-н-рола през 2013 и са удостоени с грами за цялостно постижение на 62-те годишни награди. Групата Public Enemy е създадена през 1985-та от Карлтън Риденауър, познат като Chuck D, и Уилям Дрейтън, познат като Flavor Flav, които се срещат в университета Аделфи в Лонг Айланд в средата на 80-те. Chuck D развива таланта си като MC с Flav, докато доставя мебели за бизнеса на баща си. И Spectrum City, както се нарича от тогава групата, пускат записите Check Out The Radio и Lies, като и двата се влияят от Run DMC на Rush Productions и Beastie Boys, за които също имаме епизод, който може да гледате ето тук. Chuck D пуска касетата Public Enemy No. 1, за да популяризира радиостанцията по това време WBAU и да отблъсне местно MC, което искало да се сравновава с него. Името на лентата се нарича така, защото Chuck D се чувства като преследван от хората на местната сцена и това е първото позоваване на понятието за обществен враг. Сингълът е създаден от Chuck D с участие на Flavor Flav, макар че това било преди групата Public Enemy да бъде официално сформирана. Около 86-та година Бил Стефни, бивш програмен директор в WBAU, е приет в радиото и първата му задача е да помогне на младия продуцент Рик Рубин да подпише с Chuck D, чиято песен Public Enemy No. 1 Рубин чул от Андре Браун, познат като Доктор Дре. Но не този Доктор Дре, за който вие си мислите, ами радио диджей по това време във въпросната радиостанция. Според книгата "Историята на рап музиката" на Куки и Ломел, цитирам, Стефни смяташе, че е време да комбинира усиления стил на Run DMC с политика, насочена към чернокожите младежи. Чък вербува групата Spectrum City, която включва Ханк Шокли, брат му Кит Шокли и Ерик Сандър, които заедно стават известни като продуцентски екип, наречен Bomb Squad. Също така добавят още им партньор на Spectrum City, професор Гриф. Групата се ражда с добавянето на Flavor Flav и местният диджей на име Terminator X. Public Enemy стартират като подгряваща група на Beastie Boys по време на популярността на албума им License to Ill и през 1987 година издават дебютния си албум Yo Bum Rush The Show, който е одобрен от критиците. По-късно издават втория си албум It Takes a Nation of Millions to Hold Us Back през 1988,
който се представя по-добре в класациите от предишния и включва хитовия сингъл Don't Believe the Hype в допълнение към Bring the Noise. Това е първия хип-хоп албум, който е избран за албум на годината в анкетата на влиятелните критици на The Village Voice от Pass and Chop. През 1989 година групата се завръща в студиото, за да запише третия си албум Fear of a Black Planet, който продължава политически заредените си теми. Това е най-успешният от всичките им албуми до 2005 година и е избран за съхранение в Националния регистър на звукозаписите. Включва синглите Welcome to the Terror Dome, написан след като групата е критикувана от евреите за антисемитски коментари на професор Гриф. 911 is a joke, в който сингъл се критикува, че отрядите за спешни случаи отнемат повече време и извънредни ситуации в черната общност от тези в бялата общност. Песента Fight the Power се счита за една от най-популярните и влиятелни песни в историята на хип-хопа и е заглавна песен на филма Do the Right Thing. Четвъртият албум на групата Apocalypse 91, The Enemy Strikes Black, продължава тенденцията с песни като Can't Trust It, които разглеждат историята на робството и как черната общност може да се бори срещу потисничеството. I Don't Wanna Be Called Your Nigga е песен, която оспорва използването на думата нига извън първоначалния унизителен контекст. Албума включва и противоречивата песен и видеоклип By the Time I Get to Arizona, което хроникира разочарованието на черната общност, че някои щати на САЩ не признават рождения ден на Мартин Лутер Кинг младши като национален празник. Във видеото членовете на Public Enemy показват разочарованието си от политиците в САЩ, които не признават празника. След инцидент с мотоциклет през 1994 година, Терминатор X счупва левия си крак и лежи цял месец в болница, а след това се мести във фермата си в окръг Ванс, Северна Каролина. Той е готов да се оттегли от групата и да се фокусира на пълен работен ден върху отглеждането на африкански черни щрауси във фермата си. В края на 1998 групата започва да търси постоянен заместник на Терминатор X. След няколко месеца търсене на диджей, професор Гриф вижда диджей Уорд в батъл, организиран от Vestax, и се обръща към него с предложение да стане диджей на Public Enemy. Диджей Уорд се присъединява към групата точно на време за 40-то световно турне. От 1999 година той е официален диджей на Public Enemy в албумите и на световните им турнета, докато печели множество състезания, включително финали на DMC шампионатите. През 2007 година групата издава албум озаглавен How You Sell Soul to a Soulless People Who Sold Their Soul. 4 години след това издават албума Beats and Places, който е компилация от ремикси и изгубени парчета. През 2012 излиза Most of My Heroes Still Don't Appear on No Stamp и е достъпен в iTunes. През същата година по телевизията в Обединеното кралство реклама за летните параолимпийски игри в Лондон 2012 включва кратък ремикс на песента Harder Than You Think. Рекламата издига песента до номер 4 в класацията на сингли в Обединеното кралство. През 2014 година Chuck D пуска групата PE20 с рапъра от Oakland, Джахи, като духовен наследник и следващо поколение на Public Enemy. Двамата се срещат зад кулисите по време на саундчек в залата на славата на рок-н-рола през 1999 и по-късно Джахи се появява като подгряващ изпълнител на 20-годишното турне на Public Enemy през 2007. Първият албум на тази група е People Get Ready и излиза през 2014. Следва още един албум, а групата Public Enemy могат да се похвалят до ден днешен, че имат 15 издадени студийни албума. На 1 март 2020 Chuck D, DJ Ward, Джахи, Джеймс Бомб и Поп Дизел излизат с обща декларация, в която съобщават, че Flavor Flav е уволнен от групата, заявявайки: Public Enemy и Public Enemy Radio ще продължат напред без Flavor Flav, благодарим му за дългогодишната му служба и му желаем добро. Изявлението също така твърди, че Flavor Flav винаги е избирал да купонясва пред работата. На 1 април 2020 беше разкрито, че уволнението на Flavor Flav е публичен трик, за да привлече вниманието и да предостави коментар за дезинформацията, като Reuters твърди, че Chuck D и Flavor Flav са измислили фалшив сплит, за да привлекат вниманието и да подчертаят пристрастията на медиите към докладване на лоши новини за хип-хопа. В интервю с рапъра Талиб Куели, Chuck D заявява, че това е вдъхновено от радиодрамата на Орсън Уелс от 1938 година «Войната на световете».
През 2020 Public Enemy с Flavor Flav пускат сингъла и музикалния видеоклип към песента против Доналд Тръмп State of the Union. И също така се завръщат в Def Jam за албума What You Gonna Do When Greed Goes Down. Public Enemy имат голям принос в света на хип-хопа с звукови експерименти, както и с политическо и културно съзнание, което се влива в умели и поетични рими. Групата заема силна, про-черно настроена политическа позиция. Революционното влияние на групата се забелязва в целия хип-хоп и се признава в обществото и политиката. Public Enemy пренаписват правилата на хип-хопа, променяйки изображението, звука и посланието за винаги. Про-черните текстове допринасят за политически и социални теми в хардкор хип-хопа с идеи за расово равенство и възмездие срещу полицейската жестокост. Преди Public Enemy, хип-хоп музиката се възприемала по друг начин, с откровени сексистки и хомофобски текстове. Групата дава социална значимост и сила на хип-хопа. Влиянието на Public Enemy също надхвърля хип-хопа по уникален начин и групата е цитирана като влияние от разнообразни артисти, като Nirvana, Björk, Prodigy, Ben Harper, Rage Against the Machine и други. Това беше от нас. Ако искате да видите топ 10 факти, които може би не знаете за Public Enemy, абонирайте се в Patreon и ще получите доста привилегии, свързани с нашата продукция. Ако нямате тази възможност, ударете тук бутона Subscribe. Благодарим и до скоро!